Няма страшно. От вчера България е в извънредно положение заради коронавируса. Призовават се работодателите да предоставят възможност на служителите си да работят дистанционно. Иве! Дайте го! Съжалявам. В момента ви показваме шивашкият цех, откъдето е тръгнала заразата. Така нареченият пациент 0 е една от работничките в цеха Ива Донева. Това е пълен абсурд. Не от мен. Колко болни работнички имате до сега? Ако знаете нещо, сега е момента да го кажете. Тези тежки времена, хора като господин Манчини, ни дават надежда, че заедно можем да се справим с ужаса. Само защото е купил целия град, си мисли, че може да прави каквото си иска. Трябва да се запази достойнството на тази жена. Не бях сама, всички го правеха. Тук не може, айде, махай се. Махай се. Дали докъде ни докара с твоите глупости? Пали целия град. Майка ти не е виновна. И тя е жертва като всички останали. Тук такъв спри! Кога гледаш? Тук винаги е виновен този, дет не може да се защитим. Господин Манчини, а знаете ли, че този скандал стигна и до Брюксел? Не съм се блъскал цял живот да допусна някой от вас да ме прецака. И това, което ни говориха за комунизма едно време, се оказа пълна лъжа. Но това, което ни говориха за капитализма, си излезе истина.